Здравейте, драги зрители! Аз съм ProToSlime.bg. Аз съм ProSlime.bg и днес ще играем Майнкрафт. Да започваме. Както казвах, ще правя специално нещо. Това специално нещо днес ще ви го покажа. Ще строим. Да, хора, ще строим. И тук малко поработих. Само, че не ми се получи. И затова сега ще направя това с вас. Днеска ще строим зомбика. Днеска ще строим зомби. Само да ви кажа, че ако има нещо голямо, ще го сложа на пауза да го построим. Да го построя, да. И ще ви обясня малко за Майнкрафт, докато строя. Така. Днеска беше прекрасен ден. Ако вашия е прекрасен и моя е бил прекрасен, защото днеска избягах от училище, директорката ме видя и просто стана едно мазало. Защото ме заловиха. Което беше пълна гадост. Но го преживях, хора. Преживях го, защото аз съм ProSlime.bg и аз съм слайм. Направил съм от желе. Защото заколят ли ме с нож, аз не умирам. От желе съм. Така че спокойно. И мисля, че това зомби ще го правим. Ще го направим хубаво. Само че забравих как се правеше зомбито, бе. Как се правеше лицето. Добре, хора. Верно как се правеше лицето. Опа. Добре. Толкова мисля, че е достатъчно. Или не? Още трябва, да. Трябва още. Така. Трябва още. Защото не е достатъчно. Ако не е достатъчно, значи не е добре. Ако е добре, значи е достатъчно. Така. 1, 2, 3. Ага. Така. Ще го направим по-голямо този път. Аз така съм решил. Тук го бъгнахме. Добре. Ще ни стигне. Ние сме прото. На нас. О! Видяхте ли го? Това беше бък. Мали! Тук да няма Херобрайн, бе. Няма, бе. То дори да има, ние ще го убием. Защото сме прота. Зато и. Добре, сега. И хора, ще се върна, когато стане ден. Така, хора, вече стана ден. Тук. Добре. Нещо. Добре. Тук малко направих неща. Сега обаче ще доправяме неща. Кянуол. Мали. Кянуол. Фак! Стига ми бъгва, бе! Гледай как бъгва това чудо. Мале! Ако ми бъгва още малко, ще се ядосам и ще изтрия този клип. Казвам ви. Още веднъж да ми бъгне, ще го изтрия. Казвам ви. Или просто мога да го деинсталирам Майнкрафта. И как съм го щупил тука? 50 см съм го щупил. Браво на мене, значи. Стига! Много гадно да се бъгва.
Така. Добре. Довършихме нещата. И хора, при мен е вечер. Ако и при вас е вечер, дано да е хубава вечер, защото ще имам хубав обяд. Аз па обяд вечеря. Ще ми правят тарато и само да хора да ви кажа един виц. Искам да стан... Не е виц. Това е един клип на Данаил Митрев. Чуйте го. Искам да стане лято, да ходя по вълници, да хвърлям пари по барабаници, да пръскам пари, да пяна за лята, да съм някаква пяница нещастня, малко и така да направя. Просто гледайте клиповете на Данаил Митрев. Те са двама. Гледай как бъгва. Хора, ще се махна за малко. Добре, хора, вече не бъгва, дано. Мисля, че го оправих. Тук почти го довършихме. Аз па надолу го правя, да му се не види. Аз па го правя надолу, искам нагоре, да съм в небесата, защото съм про, за той. Да, и сега, разбира се, почти го довършихме. Гледайте шедьовъра ми, нещастници, гледайте го. Да ви се не види. Добре. Добре. Просто гледам нещо, хора, не е нещо особено. И добре, хора, ще се върна като видя как се прави главата. Така, хора, мисля, че видях как се прави. Дано да го направя, да стане нещо. Защото не съм много сигурен дали така се прави. Защото аз мисля, че са ги апдейтнали зомбитата. Направили са ги по-умни. Как да ги направят по-умни, бе? Те не са по-умници, бе. Вие добре ли сте, бе? Ма умници, бе. Говоря на зомбитата. Ма умници, бе. Нещастници, бе. Ма умници. Мраза ги зомбитата. Мраза ги. Нещастници. Без глави. Зомбита. Педараси. Добре. Трябва черно. Не е точно черно, ама пак ще върши работа. Добре, хора, сега кажете ми, това зомби ли е? Това прилича на някакъв... Не на зомби, а на някакво друго нещо, друго измерение. What? The hits? Добре. Дана сега да стане. Мисля, че тези в филмчетата, така ще го направя. Оставям го така. В филмчетата ги правят по-реални. За Майнкрафта. Аре, направихме някакво зомби, тъй че главата малко не си отива, ама нищо. Караме. Да караме. И това... И добре, хора, аз бях ProSlimeBG. Абонирайте се и айде, чао!